тук, да. Не се ли? Ама може и аз да го натегна, бе. Добре, добре. Аз съм сега така. Аз нищо не става, бе. Как се Ето, си аз ще стегна. аз си казах едно време. Ади как слушаш, а? Так бе, ей, пишлигари. Одете, искам да видя пак живи и здрави, а оти докато не се приберете вечер, мама и татко не заспиват. Верно ли тази работа? Верно е, верно е. Така, мате. Спор няма. По-добре мама и татко се при вас, отколкото да викате, майко, боли ме стомаха, майко, дади ми се, момиче за времена, нали? Рече, бате, опитайте та, айде. Кой е шофьора? Няма, аз карам. Много силна този. Кой е? Опитайте. Защото ти прави интервю и ще се пусне на Има ли някой дева от вас? Кой има? Дева. Зодията. Не. Ти коя зоя? Дева. Така стават гости. Не обичаме си гръстовичи да впадне ли бъщите си леле, не искам за да ви да вода. Ето, да си имате ли си? Аз ли? Не, викате се. Не съм ме учи на работа. Я, бро! Чите, слушайте. Пушиме си. Попушим. Ама не ръки като тая. Другите работи се провали, мен не ме интересува. Знам се, мен не ме интересува. Те едно не знам. Ама не са пробали. За мен това е друго. Ма виж как се сори веднага. Аз знам какво трябва. Вземи шот, вземи го. Не, аз не пия, благодаря ти много. Добре. Затваря ми къп багажник. Дайте един телефон, да си връзка с нас. Ако му трябва някакви терен, ще му дам шукър на терен хубав. Кърпичка си извършиш ръцете. Как? Кърпичка, искаш да си извършиш ръцете. Терен за какво е, бат? За другите работи. Дойте един GSM да ви намерят, ако трябва терен, ще да включа наши дето сте. Терен Има видео, Лемо, нали ме пита? да, дай ми телефон, дай. Ще го запомниш? Шайби зибите, я видите юге. Вие знаете, не знам немски. Немски ми калка. Пуско отбор. Леле, айде, ево, шайби тука. Пуско отбор. Не тука. Ще пишеш своите име. Давай се, ще го оставим едното тук на другото. Не, аз си намерам така. Кой това сте, бате? Завърши го, Ба, не. къде да ти го напишем? Там е един изгорат, хайде. Идва ли проблеми? Първо така ще мине после на мамината. Ние, моля я тук да доламе ритъма. Тук ритъм, какво искате? Тогава ти ритъм. Така да спрете ритъм. Тук е много ясно. Енчо, рита ли ти утре? Нашия квартал се са разумни хора, вътре. Да съберем утре да ритаме нашите еци. Вие двамата той да викнем ще им Да Да съберем, да си ритаме. Утре ли бе? Нула. Утре? Колко часа? 7 часа сутринта? Юге. А? Искате ли бе? Казвай. Аз мога само 7 часа сутринта. Къде ли е? 915. Ето това е смисъл на ритането, брат. В сутрин, когато е най-спокойно, брат. Най-спокойно. Тъмън да се събужда, като се. Ема и 7 часа оферта, като си на работа от 10, брат. Гледа да се читаш всичко, сеш. 9-4-8. 9, да. 9-4-8. Ма пари искаш ли за терена, бе? Емо ли как да? Емо, е долу. А емо като жена аз съм кум. Добре, айде. И това е светаче ме вода на грозе. Къде бе? Къде Къде на грозе? И качвам, емо, кой квартал се бъде? Тук отзади казах, че... Я, ето той е Бобик стане, тъпи си. Кой е Боби? Боби черния, Боби другия? Той тук е, че ще бъде живее, байко Рутин от Банго. А, така е, с неговия вход сама. Я! Тут ще участва за партия. А от партия се става. Аз влизам вчера, хората много купят една бира и букета. Аз съм много устат.